Да, и нагоре да се качи. Сигурно мъркуча, ако искаш къде клипа. Значи пускаме трасета на трудно достъпни места, където не може да дойде да се налива бетон с пуми. Пускаме такива трасета. Тук сградата мисля, че е на 11 етажа. Това са около 35 метра някъде. В момента тази работа, която я правиме, наливаме бетон за асансьорните шахти. Виждате, това е сграда, която се намира близост до Витушка. Тук няма как да дойде пуми и да се налее с него, да опънат маркучите на пуми. И ми пеша ще се качим отгоре. Снимай го долу. Откъде пръскаме? Защо спре, бе? Какво стана? Тя не се вижда машината от тук. Не се вижда машината, ма снимай София от високо. Това е, наливаме бетон на трудно достъпни места. Шоткрет. Обаждайте се и идваме да ви свършим работата.